И още настроение на финала. Повече от 40 духови сватбарски оркестри от България, Сърбия и Македония свириха на сцената на първия по рода си фестивал на скарата и балканската музика Скариада. Хиляди гости се стекоха на поляната до Петропавловския манастир край Велико Търново. Публиката аплодира и най-известният ни кларинетист Иво Папазов и Бряма. А кулминация на шоуто беше Горан Брегович и неговия оркестър за сватби и погребения.